Здравейте хора в нещо видео, където днеска ще правим дрифтове с Славката, бомбата 40, Славката 679, бомбата 49 и мен. Сега сме с колелетата и ще правим, всеки един от нас тримата ще прави дрифтове. В момента карам с колелото. Така, ето го и бомбата 49. Абонирайте се, моля се, Вики, хайде да започваме. Пихакшес е първи, аз съм втори, нали? Може ли? Да. Плиз. Добре, но хора, искам само да ви кажа нещо. Моля ви се, абонирайте се за канала. Моля ви се. Моля ви се. Даже пуснах нов скетч. Моля ви се, абонирайте се. Пепи, снимам, дай. Оттам. Окей. Така ми се сяна на моето колелце, на моя баварец и Пепката, давай. Тя сега стана от баварец. Баварки. Его е Пепи. Момчета и момичето. Гледайте това колко е далеч. Ако не знаете верно това, колко е далеч, гледайте. Чак. Там. Значи на камера се вижда, че е много близо. Но от истина, хора, се вижда същото. Добре. Ето го Славката, бъдете за него. Но хора, please subscribe. Него е Пепи, бе. Будете за канала за Пепи и мене. И Славката 679. Да. И сега е време. И сега е ред на бомбата 49 да прави дрифт. Но моля ви се, абонирайте се повече, за мен ще имат много последователи. Поне 1000. Да. Айде да палим баварката. Айде. Айде, почваме. Вадиме баварката. Аз през това време не знам какво ще правя. О май гаш! Хора, сега ще се засили. Ето го. Ето го великият човек. Уау, появи се на моята ръка. Аре, сега тук сега си оставим баварец. Момчета ще изпълня едно предизвикателство само за това клипче, т.е. само за тази пауза, да си стоя само на баварец. Аре, Пепка, тръгвай. О, кар! Ей, това си истински клипче. Здрасти, батко. Пепи, давай. Ай, тръгваме. Мазна. Мале това как снима такова далече. Ето го Пепи! Къде кой човече за тия играчките. О, Славката, я прави дрифт, Славката! Сега така няма правя камерата. И Пепи Хакшес! Мяу! Аре се ред към мене. Аре! Арабате! Пак съм аз. Добре. Ето ви тук нещата. Айде. Добре, гайс. Започва. Ето, Славката. Пази се! Но да, няма нищо. Хайде да продължаваме. Сега ще гледа как пия бира. Между другото и Славката 679 прави. Просто го снимаме добре, защото той беше някъде избегал. Чакаме. Че верно бирата е много вкусна. Не знам Пепи дали ме снимал, но ще видя. Чакай да качи видеото. Еге. Симон час. Така. Бата. Те изчезнах. Ако само мърдам тази камера. Его е Пепи. Его е Пепи Хакшес. Плойк. Ето го Пепи Хакшес. Oh, fuck.
Просто, Пепи, давай. Айде. Добре. Ето, сега. Ще те тръгне. За мен ще е няколко секунди, 3 секунди, 4, а за вас ще е 1 секунда. Айде! Опа! Ще се му убия. Ето го в бомбата 49 идвам. О, това се видя перфектно. Това е защо си ти вбирала. Това е вярно, между другото. Дали може да се му убия? Кой ще кажеш? Кой ще кажеш за това? За представянето ти с... да. Нищо. Ай. Ара, кажи, бе. Чакай. Няма да спреш видеото. Какво искаше да кажеш? Няма да спреш видеото, докато ми кажеш какво искаш да ми кажеш там. Рано ли си? Кажи за дрифтовете. Кой дрифт? Който прави? За тебе. Праснаха ми ушите. Не чувах. Напълних гащите. И така, беше много шумно. И колите като бяха до нас, направо... Да, аре. Ай. Пепи, ти тръгва с теб, тук само си остава моя баварец. Опа. И че тежко... О, бане хора, бачи тежкото колело. Кечайна, Кечайна, хай, Пепи Даски. Чикопита, менина, Абишай, Хаски. Пепи! Айде, Пепка. Снимай го! Тъпото е, че го нямаше на дрифтовете, човек. Аре! Да се мръднем, Ай! Да. Ай, хора! Оп! Добре, хора. Ето го. Тива. Ще се върнем след малко. Оп! Чакай, се забрех. Мина. Ето го. Идва. Бе, чакай сега. Ти вървеше, аз успех. Хай, най-низавки. И след това го спрях видеото, само да се покажа така да кажа Чикопита! Да знаеш да го сложиш и това, чули? Да, окей. Ай! Работна се! Ей, Пепи, къде се вижда? Ето става. Дай леко бират. Бират. Аре! Знаете, че е тъжно. Май, нищо. Не. Вика, че е тъжно. Там говоря, че е тъжно. Но тя тук всички така вика. И Пепи шоуто идва. Сега да спази, че оня ще дрифти като изглавят. Аре. Изморих се. Добре, аз малко се връщаме. Оп. Ница. Наридаски. Ай, връщаме се наистина след малко. Ето го, Вики. Пристига. Ай, отиваме. Чакай, аз съм бе. Да. Нали имаш чирчирия табуната? Да. Надминахте. Добре, Хора, забрахме да го направим, просто сега ще го направим. Аре, Пепи. Ба, само е така прави, Си от тази камера се почупи, ако прави само е така. Там между Пепито, баща ми и Пепи. Тази кола принцип не е втора, но това не ви интересува. И Пепи се завива. Мяу! Ти
набира достатъчно още такива как Пепе е заснел. Това ще се е меме! Меме! Дано ми направят меме на това. Меме! О, чай, че Пепи идва. Пепи, как ще се? Жусовката. Ай, се справ Джон сина, дай, дрифти, лопче! Дрифти! Ай, сега съм аз. Айде. Айде ни, капика. Айде, сега се връщам. Ето и Славката 6792 ма е там. Не, Славката 6792 е там. Това е на момиче, не познато. Гаджето. Не може да ме надмине. Ей си състезание. Те бяха взема състезание след. Хора, сега има състезание между това момиче и то с педрас там. Нищо сте казали? Нищо сте чули. Ако я изпреварва. Виж са. Отиваме от там и се връщаме. Тук не е финиш. Ако я надмина, трябва да се боим за канал. Тоест, ако я изпреварва, той спечели. Но за моя канал. За моя, защото аз снимам видео. За моя и за неговия канал. Да. Но повечето за неговия. Да. Ай! 1, 2, 3. Сестрата на това. На това. На това. Някой издрайв. Издрайв в кинефа ли? Да. Ето, правят състезание. Дай! На камерата си личи, че накарат бързо, но знаете ли? Дрифт! Браво, дрифт! Добре, не можеш. Може да правят някакво състезание. Не, свърши. Сега правим състезание. Аз и Пепи. Пак, аз и Ивайло. Ай! Момчета и момичета, обещавам. Като казах, че ако я се преварал трябва да се оболят за канал. Цеци! Коста! Няма да играем! Окей. Утре! Не. Аре, давайте, че сливам. Я чакай! Давайте! Чакай са! Нищо са. От тук до тук и до тук дрифт. Така! Чакай се. Едно! Бейбе, Симона! Но! 2, 3, старт! Ти не ми пречи, бе! Ти пошли. Виж главинка, ай! Чакай, сега да пак да се посредата. Пепи, ти не беше, ама искаме така. Чакай да сливам. 3, 2, 1, старт! Пепи, давай! Шестицо! Как ще? Майко, какви са човечета? Момчета и момичета, оттам се чу как издрифтиха. Оттам се учиха как издрифтиха. Оттам се чу как издрифтиха. Оттам се чу как издрифтиха, да. Аз вече той Пепи, как ще иска спираш, аз така го направих на губата, само че не се засне. Maybe. Пепи, айде това да е края на видеото вече. Добре. Чакай сега. Преди да ме края на видеото, спонсорите на видеото са... Приби се! Така, аре. О, това е супер удобно! Чакай. Аре! Гледахте видеото и... Чао.